Та, готови ли сте да превъртим играта? Защото не сте готови. Стой! Там! Идвам за теб с петицата! А това е началото на... Накъде се опакваш как проблемият ти същина държава? И във виртуалната вселена, къде единствено проблема ти е петицата? И във виртуалната вселена, къде единствено проблема ти съм? И във виртуалната вселена, къде единствено проблема ти е петицата? И във виртуалната вселена, къде единствено проблема ти съм? Слагам слаби, без да слаби, няма питам. Питам като глави, грешка
et toi tout frais. Tout seul pour plus qu'on pense, nous savons pas que j'ai dit ça. On dit que mes wapis, je t'aime les têtes ou pas plus près. Sous ta mère, nous on savons que c'est pas ta tienne. Les femmes on sait, on prend la merde, on savons faire mon père. Ma son père, c'est très son père. Moi t'as tout quoi ma son père. Ma son poulet, je prends mon père. T'es tout grand, il n'y a pas bronze.
Ah, je pense sur toi. Et Asmin en sauce. Ah ouh. Ah, Pichai, slash the person she is. Là, je suis script non score. Et. Чакай, чакай! Трябва да пинем малко шум, сай, чак, шок,
czuć się pokutuj na karę, dasz jej garbą do półstreka. I stracie stanaj syrenę, czuwaj kiesz to tu soli, zawsze bez pokrepa. Numerki moje wsteki, wiatry numerku, za tu prawa, jedna wsteczka. Może prawisz do popniaku, wykryt metesz, bumeranki, no szans, patrz już chłop. Ja to życzę, tak to znam, tak chłop, krytne znam, na bazu i chłop. Nie, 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 nie
Les qui sont des gens qui Ena gulama da prevara, bom, bom.
А аз още не мога повярвам какво се случва. Ай, печали, вие сте ваше височество, елате. Уау, супер много шумас!
Аз ви обичам толкова, всеки един от вас, който е тук тази вечер. Може да превъртим играта и изгоним ради от клуба. Ей, печаги! Много съм голем. Май превъртаме играта, защото не са много големи. С това ще ги задава, хора се спъртнат и дънки, за да много ги мати. Шака с тя рапъри за това къде се празна. Вече тяло да ми мало. Подно ли захаваш ти от нас и твой бек. За това с брато вчера на съня не се познава. Държи се чакаш имаш повече нули от знака на ауди джоба с я. Не рък ти ги нямаш. Две нули от спица светова безкрайно. Едната без другата нищо не означава. Но чай кво? Просто казвам, че без обединение усилието никъде няма стига с копа. Не осъзнай го. Ти си нула, аз съм нула. Но заедно правим уникално този безкрайност. Получи се ебати албума и знаеш какво за да разцепим от мене. Нула усилие и това е то. Един бързук, хората сме нищо, бате. Трябва сме тук да се подкрепим един друг, бате. Но ти си тенеш без случай тази вечер. Или некоя вечер скоро. И това беше албума Динозаври Кадилаци. Не оставаме да ти стуваме в бърто. А знаете ли какво ще ви кажа? Вие не сте готови. Второ, благодаря ви, че дойдохте. Трето, имах нещо трето да кажа, си забравих мисълта, после ви го кажа. Сега Имера Бунта програмата приключи и настъпва време за 5 o'clock, третия час. Сте готови, курви! Но преди да се почете, дай да си изкараме тия неща, за да не умреме на едно кръв. Айде! Аз съм отдавна на едно кръв, ама се държа. Ай, киката и часа! Как да още може, как да не може още? Те първа започваме бичам. Айде! Събирай чак, само дай знак, ти ми дай чак, ти ми дай! Дай чак, само дай знак, ти ми дай чак, като това няма край! Като събирай чак, само дай знак, ти ми дай чак, ти го прай! Дай трак, слага байпас, и дай брак, като това няма край. Пусти, ели, ели, ето, вече си вяза ме направя край. Решава бала, всяка втора дума, пара лава, то ще мъжа, знам дека сте, и пада чара, не дождени. Ели, ето, обаче му носиш аксесуара. Шутата кола, така слушам си на фона, не реалността, която всички ни заобига. Не мисля да ви бам.